Наричаха ги ловци на вълци. В Охайо, Мисури, Илинойс, навсякъде където опитвахме да се насежим. Под прикритието на мрака рушаха домовете ни, унищожаваха реколтата, а понякога и народа ни. Едва след убийството на Джозеф Смит, основател на църквата на мормоните, поехме на запад, за да потърсим място, където да живеем в мир. Изтърпяхме студа, глада, треската, покусила редиците ни. Ала ние продължавахме пътя си напред, следвайки нашия водач, нашия пророк, Бригам Юнг. Ела, момче! Дай ръка. Трябва да ти намерим нов баща. Казват, че вие сте моят баща. Баща на всички ни. Не. Господ е баща на всички ни. А сега ще ти намерим баща да се грижи за теб. Братко Хикман. Това е твоят нов син. Майлз Ътли. Отгледай го като свое дете. И тъй сдобих се със сестра. Както Моисей превел израелтяните през пустинята, тъй и Господ ни доведе до тая хубава земя. Той е мястото. Вижте каньона, където чадата Божии ще се заселят. Той е земята, обещана на бащите ни. Тук никой не ще върши зло и никой не ще изпита страх. Други обаче донесоха злото. Други всяваха страх. Помирихме се с индианците, прокопахме канали, бистрата вода дойде в долината и превърна пустинята в наша обетована земя. През 1857 година президентът Бюкенън изпрати армия срещу Солт Лейк Сити. Този път не побягнахме. Отблъсквахме войската повече от година. Отрядът на мормоните наброяваше няколко стотин души, а успя да отблъсне 5000 федерална армия. От малък бях част от този отряд. Обучих ме двама от най-добрите войни. Портер Роквел. Прецели се добре. Натисни спусък. И моят втори баща, Бил Хикман. Тък му преди да избухне гражданската война, от Вашингтон отмениха гонението на светците. Да се махаме от тук. И все пак, една малка група остана на своя пост. Макар и под прикритие, ние бранехме църквата на мормоните. Наричахме се Данити, а членовете на братството ни наричаха другояче, ангели на отмъщението. С течение на годините църквата взе да отрича съществуването ми, защото напомняхме за минало изпълнено с насилие. А аз продължавах да изпълнявам мисията си. Срамота е, казвам ви, да чоплим земята на Калифорния, а тук златото да е под краката ни. Имаш право.
Всемогъщият Бригам Янг забранява да се копае на негова територия. Това ви е известно, тъй че ще трябва да изминем още 600 мили и на всяка крачка да се пазим от куршумите на индианците. Те съвсем не са най-голямото зло. Ти имаш право. Чува ли си какво разправят за момчетата на Бригам? Кафето свършва. Ами, донеси вода. Или очакваш някой от нас да те обслужи. По-добре е да бъде пожертва на грин, отколкото царството Божие на земята. Приготви се да отидеш в рая. Мултивидеоцентър представя Том Беринджер във филма «Ангелът на отмъщението». Чудех се, кога ли ще те видя пак? Охраната е засилена, навсякъде им се привиждат убийци. И тук ли виждаш врагове? Поне тая грижа да спасти на баща ти. Разправят, че утре се очаква от изток да пристигнат двама души. Знам. Знам. Миранда, трябва да бъдем много предпазливи. Ако баща ти някога научи... Участват още Джеймс Кобърн, Фей Мастерсън, Кевин Тай, Джефи Джонс, Том Бауър, Лезли Хоуп, Даниел Куин, Андрю Прайн, Лиса Бейнс, Дрю Снайдър, Трейси Елис. Приятен ден. Чарлтън Хестън в ролята на Бригам Янг. Музика Гари Чанг. Оператор Марк Уилин. Продуцент Джей Бенсон. Романа на Кари Стюарт.
Добро утро, брати и сестри. Първи днес ще говори старейшина Ригби. Режисьор Грейг Баксли. Бдителност, ето какво е потребно сега. Изминаха 27 години, откакто поехме по дългия труден път, който ни доведе в нашия дом. Първата година в тази долина се хранехме с корато дърветата и магарешки будили. А когато ятата с кълци нападнаха посевите ни, Бог изпрати своите небесни птици да ги унищожат. Благодарение на Неговата любов и на нашата саможертва, успяхме да превърнем пустинята в градина. И ето, че сега други скакълци са хвърлили око на плодовете на труда ни, да ни отнемат благословените Божи дарове. Торбаланковци, търговци, прекупвачи, златотърсачи, а железницата всеки ден докарва все нови и нови. Чужди на вярата ни, пришълци от изток, които ни молят заедно да работим, заедно да берем плодовете. И на тези скудоумци трябва да кажем не. Не! Не! Нашият любим пророк, президентът Юнг, проповядва чистота и праведност. Свидетели сме как брат Бригам непрестанно излага живота си на опасност, как ни брани от набезите, и ние трябва да го подкрепим. Дори сега, в този миг, сред нас има предатели. Къде? Изменници, усмирили се да оспорят свещената воля на нашия Господ Бог и Неговите живи пророци. Не! По-добре да пролеем кръвта им още сега, отколкото да ги оставим да множат греховете си. Бдителност! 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 Старейшина Ригби има право. Нужна е бдителност. Ала във вярата си да останем чисти. Да изтръгнем омразата от сърцата си. Да не допускаме кръвопролитие и никога да не забравяме думите на мъченика, родоначалник на вярата ни, Джозеф Смит. Обичам ви всички, казваше той. И винаги ще ви призовавам към мир. Зло никому не мисля и на никого не ще посегна. Бог да благослови брат Бригам! Бог да благослови брат Бригам! Бог да го благослови! Тук, сър. Купър! Отли! Добре ли си, Майлз? Добре ли ме чуваш? Да. Добре тогава. Благодаря. Навярно имаш обяснение за бъркотията, която предизвика днес. Спасих живота на президента Юнг. И от кого по-точно? И аз това искам да знам. Е, няма да е така лесно да разберем.
Попаднал между очите, куршум калибър 44, доста замъглява картинката. Братко Лонг, нямах друг избор, той се прицелваше. С какво оръжие? Дерингер. Видях емблемата на дръжката. Моите хора претърсиха църквата сантиметър по сантиметър и не откриха такова оръжие. Нито каквото и да било друго. Какво стана с другите двама, които ми бе наредил да следя? Изгубихме ги в тълпата, изчезнаха без следа. Това означава, че се някъде наблизо трябва да ги открием. Не, не, ти ще напуснеш Солт Лейк, просто ще се скриеш в планините, докато правя тази каша. Никъде няма да се крия. Нека ти обясня в какво положение си изпаднал, брат Кутли. Половината ни апостоли иска да те тикна за трешетките. Бен Ригби иска главата ти. Опитваме се да убедим света, че макар да не се отказваме от многоженството, ние не сме варвари. А ти не служиш добре на каузата ни, като стреляш по въображаеми убийци, додето нашият пророк проповядва ненасилие. Виж, Майлз, това е труден момент за нас. Време на преход. Юта скоро може да бъде отделен щат. И когато това стане и изберем Бригам за губернатор, ще можем сами да управляваме съдбата си. И за това трябва на всяка цена да опазим живота на Бригам. Ти си шеф на охраната и това трябва да е първата ти грижа. Съгласен съм, но тъкмо сега не мога да допусна насилие. А напрежението е страхотно, Майлз, трябва да ми помогнеш, моля те. Двама убийци са на свобода. Аз ще ги намеря. Брат Кутли, в очите на църквата ти вървиш по тънък лед. И не говори в твоя полза. Дето тайничко посещаваш дъщерята на пророка. Чухме, че ни търсите и решихме да ви спестим труда. Който ти е сторил, това не е очаквал, че ще остане жив. Пришъл си от изток, навярно, щом не са се сетили, че изхвърлянето във води на Солт Лейк тяло не потъва. Коя сте вие? Елайза Ригби. Съпругата на старейшина Ригби? Една от тях. Знае кой си ти, брат Куатли. Той знае ли, че съм тук? Ние със съпруга ми разговаряме твърде рядко. Живее тук сама с двете ми дъщери. Никой не знае, че си тук. Можеш да останеш няколко дни, докато заздравеят раните ти. Отче наш, благослови тези щедри дарове пред нас в името на Исус Христос, Бог наш. Амин. Амин. Брат Кутли, работата, която вършиш за нашата църква, плащат ли ти за нея? В отряда на охраната ли? Отпусната ми е малка сума и парче земя, на която отглеждам коне. Макар да не ме бива кой знае колко, не ми остава време. Имах предвид твоята принадлежност към бойните данити. Данитите са само древен мит. Това едва ли утеха за онези, които вземаш на мушка и не говори добре за нашата църква?
Казвали са ми, че в миналото на изток Джозеф Смит се разполагал с армия от братия, готови с радост да дадат живота си за него. Но той отказал да използва сила и затова бил убит. Нямам намерение да позволя да се случи същото на президента Янг. Той е пророк. Самият Господ Бог говори чрез него. И смятам за мое задължение да опазя това слово живо. Няма да се спра пред нищо, за да изпълня мисията си. Не, госпожо, не правя това за пари. Мехлемът изглежда свърши работа. Раните почти заздравяха. Свежият въздух и слънчевите лъчи помогнаха в лечението. Елайза, там няма рани. Извинявай. Не мога. Аз все още съм съпруга на Бенджамин. Аз не мога да наруша брачната си клетва. А и хората разправят, че предпочиташ по-млади жени. Нима. Всички в Солт Лейк знаят. Миранда се беше забъркала с неподходящ човек. Някакъв лейтенант от Форт Дъглас. Така че трябваше да поговоря с момчето. Нали разбираш, за да възпра романтичния му порив. Това ми се отдаде лесно. Но после Миранда насочи вниманието си към мен. А твоята история каква е? Омъжена жена, която живее на 10 мили от съпруга си. Не ти ли допадна да си една от многото съпруги? О, не. Беше хубаво. В началото. Когато бях най-новата, най-младата, най-красивата. Властен мъж като Бен Ригби хваща очите на младите момичета. Но всъщност, Сара беше единствената, която той обичаше истински, сестра ми. Една от съпругите на Джозеф Смит в тези далечни времена в Илинойс. Тя беше неговата гордост. Умна, красива, пламенна. Но след Джозеф никой не можеше да я заплени. Тя напусна Бен, но мъжът се забриза. Изостави го след няколко години и замина на изток. Подозирам, че това е причината Бен да се ожени за мен. Опита се да замести Сара. Не се получи, струва ми се. Той натрупа горчевина и гняв. Започна да се го изкарва на мен. Накрая поисках да живея отделно и той не възрази.
Тя те използва, знаеш ли? Миранда. Непокорно, буйно, младо момиче. Флиртува с Войн Данит, за да отмъсти на баща си. Може би. А може би аз се използвам. С каква цел? За да попадна сред приближените на баща й. Сред приближените на пророка. Това е единственото оръжие, което имам. Служи срещу гърмящи змии и други подобни гадини. Ще ми свърши работа. По-добре вземи пъстрия, малко е вироглав, но пък издържлив. Точно от такъв имам нужда. Благодаря. Синът на Бригам, Алфиас. Каква работа има със съпруга ти? Двамата с Бен се среща тук на всеки две седмици. Разговаря шепнешком, не успявам да чуя много. Почакай тук. Обикновено не се задържат повече от няколко часа. Мама каза да дойдем тук за малко. Татко иска да остане насаме с нея. Разбира се. Беше тук, нали? Замина. Кога? Преди около 4 часа. Татко е ядосан. Накъде тръгна? Не. Отговаряй. Накъде тръгна? Моля те, недей. Ще стане още по-лош. Той без това скоро ще се тръгне. Моята къща при моите деца. Моля те, престани. Съпругът е господар на любовта ти. Твоят съпруг. Рейчел, Ани, донесете дърва за печката. Добре, мамо. Той видя чаршафите и кръвта. Трябваше да му кажа, че си бил тук. Куче син. Не дай. Не тръгвай след него. Той мисли, че обикаляш наоколо като разярен ранен звяр, опасен и непредсказуем. Иска да те проследи и да те тикне в затвора. Нещо става, Майлз. Нещо ги е разгневило. Искам да знам какво е то. Елайза? Кажи на Бен, че следващия път, когато вдигне ръка върху теб, независимо, че е твой съпруг, ще го поразя със силата на Божия гняв. Слава Богу, жив си!
Едни разправяха, че си мъртъв, други казваха, че се криеш. Какво ще разправят? Бен Ригби дърдори наляво и надясно, че не си на себе си, че носиш проклятие на църквата. Останалите не знаят какво да мислят. Никой не те беше виждал, никой не беше получавал вест. А баща ти какво мисли той? Дълбоко в сърцето си той вярва, че не си изменник. Но след стрелбата в църквата и слуховете за предатели в нашите редици... Майлз... Толкова е страшно. Открихме го. Почакай тук. Хайде, момчета, отдръпнете се. За това ли се срещна с Ригби? Да ти разреши да ограбваш гробове? Какво ще направиш, Атли? Ще ме застреляш ли? Ще застреляш сина на пророка? Не му ли стига, че петниш дъщеря му? Отдръпнете се. Отмести се, Алфиас. Дайте на сам фенера. Фенера по-близко. Но това е убийцата от църквата. Вие знаете кой е той, нали? Точно за това го местите, за да не може никой да узнае самоличността му. Боже мой! Та това е жена. Майлз? Свали пушката, синко. Портър? Не се обръщай. Когато сме лице в лице, може и да ме биеш по бързина, но... докато си с гръб, тук виж съм успял да дръпна с пусъка. Остави я, Алфиас. Свали я веднага. Е, гробът е вече разкопан. Да го бутнем вътре и да приключим с бъркотията. Натиснеш ли спусъка, ще го последваш. Момчета, сложете ковчега в каруцата. Алфиас, помогни ти. Портър, коя е жената, която убих? Беше ти наредено да стоиш на страна. Напусни града. Имам право да знам. Ти си войник. Войниците изпълняват заповеди. Имам право да знам. Поне това. Кого застрелях? По-добре да не знаеш. А сега изпълни нареждането на Лонг. Скри се някъде. Остави по-младите да се справят с това. Готово да се махаме от тук. Но моля ви! Няма какво повече да говорим, никакви извинения повече. Моля ви! Знаеш правилата. Старейшина Ригби, аз имам семейство. Няма да търпя безотговорност. Стягай си багажа. Искам да напуснеш ранчето ми преди да се стъмни. Добро утро, старейшина Ригби. Старейшина Ригби? Татко! Татко! Добро утро.
братко Атли. Не мислих, че стрелци като теб се интересуват от вестници. Освен ако не си дошъл да подпалиш това тук. Искам само да те питам нещо, братко Пайк. За събитието от миналата седмица ли? За стрелбата в църквата? Защо дойде при мен? Нали си вестникар? Сигурно знаеш какво става в този град. А като отцепник, имаш смелостта да говориш за това. Не разбирам за какво говориш. Кой ще спечели най-много от смъртта на Янка? Ние не искаме смъртта на Бригам. Това би било пагубно за нашата църква, Майлз. Какъвто и да е брат Янг, той е опора на най-чистата ни вяра. Разбери, ние не искаме смъртта му. Просто не споделяме някои от възгледите му. Ти за това ли преряза гърлото на Джонатан Паркър, защото не беше съгласен с Бригам? Паркър беше съюзник на злочетърсачите и действаше да им уреди разрешително. Джонатан Паркър се занимаваше с история на църквата. Открих го при злочетърсачите, пътуваше заедно с тях. Опитваше се да напусне Юта. През скалистите планини не познаваше пътищата също като мен. Не можеше сам да премине планините. Защо бягаше? Предполагам, защото знаеше прекалено много. По-скоро се опитваше да спаси живота си. Търсеше спасение от хора като теб. Някога вие, данитите, бяхте необходимо зло. Защитавахте църквата от хора по-безмилостни и от вас самите. С годините се променихте. От защитници се превърнахте в убийци. Точно такъв стана и ти, Майлз. Човек, който убива в името на мира. Кротко, Атли, дръж ръцете си така, че да ги виждам, не мърдай. Спокойно, момчета. Служи му белезниците, Франк. Братко Пайк. Как мина разходката тази сутрин? Затова ли е целият този шум, старейшин на Ригби? Заето съм ти взел каручката. Ако това чак толкова те разстройва, защо не приближиш да ми удариш плесница? Мина времето, когато можеше да вилнееш безнаказано. Зик, арестувай този човек за убийство. За чие убийство, Бен? Кого мислиш, че съм убил? Делото ще се гледа ли в съда? Разполагаш ли с труп? Пъхнете го в затвора. За кражба на кон. Имаш посетители. Миранда? Елайза? Бихме искали да останем насаме. Не, госпожице, съжалявам, но не мога да ви оставя насаме с този... Шериф Рандо, баща ми ме помоли да предам поверително съобщение на брат Атли. Трябва ли да се върне да му обясня, че не ми позволявате да го стори? Давам ви 5 минути. Благодаря. Но не повече. Благодаря, Зик. Какво е съобщението? Не съм сигурна дали баща ми изобщо знае, че съм тук. Всеки ден пристигат се нови и нови хора. Казват, че ще ли да пазят живота на татко. Никога преди не съм ги виждала тук. Нямам представа какво замислят. Разбираш ли? Трябва да ме измъкнеш от тук. Без значение на каква цена. Том Кроули казва, че този пистолет бил най-добрият, който имат Смит и Уесън на калибър 44, по-надежден от Колт. Такъв е използвал и Джеси Джеймс. Много по-добър от ръждивата пушка, която аз.
Благодаря. Е, по-добре да ви оставя двамата насаме. Бъди внимателен, Майлз. Довиждане, сестра Янг. Довиждане, брат Котли. Бен Ригби те тикна в затвора, Елайза Ригби тайно ти носи пистолет. Струва ми се, имат проблеми и семейни. Ще се опитат да убият баща ми, Майлз. Нямам представа кой, но то ще стане много скоро. Не знае какво ще правя, ако нещо се случи с него. По-лошо би било само ако нещо лошо се случи с теб. Петте минути изтекоха, сестра Янг. Зик, няма ли да ми донесеш вечеря? Зик? Благодаря, Зикел. Мога и сам да изляза, като свърша. Да, сър. Струва ми се, че ти казах да напуснеш града. Да не мислиш, че с нещо си полезен тук. Не съм свикнал с подобно непочинение от твоя страна, Майлз. Дори когато греша. Това е нов модел. Полицейски пистолет, 36-ти калибър. Отначало може да ти се стори малко лек, но постепенно ще свикнеш. Искам да си свършиш работата. Проследи онези двама убийци от изток, опитай се да разбереш кой ги е наел. Добре. Вън те чака оседлан кон, най-издържливия, който успях да открия. Не спирай, докато не стигнеш първия планински пост. Порта Роки още те чака там и ще те снабди всичко необходимо. Брат Колонг, убийцът в църквата, жената, която убих, коя беше? Ще разбереш на срещата с Портер. Бъди така добър да предприемеш бягството един час, след като си тръгна. И не се притеснявай за Езикиел. По това време той вече ще спи вкъщи. Благодаря. Чули за Андрю Пайк? Не. Какво? Стреляли са по него пред канцеларията на вестника. Тък му се връщал от събиране на новите си съмишленици. Май няма да доживее до сутринта. Стреляли по него? Да, аз говорих с него днес. Кой би искал смъртта му? Случи ли се нещо необичайно? Да си му издал тайни сведения? Ами, не. Времената са смутни, Майлз, твърде смутни. Бог да те пази. Хайде, свършваме вече. Да се махаме от тук.
Лека нощ. Лека нощ. Уиски? Добър вечер, брат Котли. Да те черпя едно питие? Търся Портър Роквейл. Ами, беше тук, но си тръгна. Пое на юг, към Ескаланте. Както трябваше да направиш и ти. Доколкото разбирам, вече си съвсем сам. Този път Чичо Портър го няма да те пази. Знаеш ли, Алфиас? Проблемът с полигамията е, че когато имаш 27 жени и 56 деца, едно от тях ще се окаже глупак и грозник като теб. Господа! Предполагам, ти се досетил, че тук те очаква клопка, а? И въпреки това дойде, заради Бригам. Нали? Пророка! Виждате ли, момчета, този ангел би направил всичко за моя баща. Всичко. Би преминал дори през пламъците на ада. За това са всички тези подвизи с сестра ми, нали? Опитваш се да влезеш в семейството. Това целиш, нали, Майлз? Да станеш син на Бригам. Е, това никога няма да стане, защото аз съм негов син. А за теб това означава, че куршум не ме лови. Платиш за това! Всемогъщи Боже, подай ми ръка в този труден час. Покажи ми пътя. Нека почувствам Твоята сила и бъда оръдие и на Твоята справедливост. В името на Исус Христос, нашия Бог. Амин. Майлз! Майлз! No!
Радвам се да те видя, Майлз. Здравей, Уил. О, не. Не. Само още едно. Хайде, де. Остави се страси да те поглези. Минаха колко? 3 години, откакто те видяхме тук за последен път. Да, май се толкова. Хей, Чичо Майлз, чухме, че си мъртъв. Изгорял на въглен. Вече сте чули за това? Да, от тук минаха мормони скаути. Казаха, че си изчезнал. Изгорял си в пожар. Чухте ли нещо друго? Ами казва, че Бригам и неговите хора ще ли да напуснат Солт Лейк. Кога? Къде ще отидат? Тие дни ще ли да тръгнат към къщата му в Сейнт Джордж? Той ходи там всяка година. Но не толкова рано. Трябва да намеря Портър. При всички тези безредици в Солт Лейк, защо си тръгнал да гониш Портър? Портър знае кой беше убиецът в църквата. И аз нямам представа дали мога да се доверя на някого от другиго. Защо си толкова сигурен, че той не е замесен? Портър Рокуел? Ако Портър искаше смъртта на Бригам, пророкът отдавна вече да е мъртъв. Джошуа, изя се зеленчуците. Алфиас каза, че Портър е тръгнал на юг към Ескаланте. Уил, ще имам нужда от някои неща. Всичко каквото искаш. Благодаря. Е, мисля да тръгна рано сутринта. Толкова рано? Съжалявам, миличка, наистина трябва. Не можеш ли да останеш поне още един ден? Не мога. Наистина, трябва да продължа. Налага се час по-скоро да стигна до Форт Канап. Ако Портър влезе в Ескаланте, в този лабиринт, никога няма да го открия. Форт Канап. Там е татко, нали знаеш? Знам какво направи този човек за мен. Но никога не можах да го нарека татко. Доколкото чух, много пие. Още не е простил на Бригам. Никога не е бил от кротките, нали знаеш? Виждам, че с Уил добре се справяте. Радвам се за теб. Благодаря ти. Тук има доста работа за един ковач. Толкова много заселници минават от тук. Мислил ли си за тия неща? Да създадеш семейство, да се установиш? Имаш ли си някоя? Е? Нима не знаеш с какво се занимавам. Какво мога да предложа на една жена? Никога не знам кога ще се наложи да замина. Никога не знам кога ще се върна. Додето не се ожениш, додето нямаш свои деца, душата ти ще бъде скитник. И ти никога не ще прекрачиш в небесното царство. Знам, Ребека, знам. Просто ми е мъчно, това е. Целият си живот да отдадеш на църквата, да помагаш да се гради мечтата. И да не получиш своя дял от нея. Ами, прави го навярно за тези деца. Хайде, сестрички.
Обещай ми да се пазиш. Моля те. Обещавам. Следващия път, като дойда, по-дълго ще ви гостувам. А някоя неделя ще идем на пикник. Може да хапнем сладолет. Другия път, като дойдеш от Солт Лейк, ще ми донесеш ли бомбони? И на мен. Далите вътре, скрийте се в хамбара. Знаех си, че тук ще те намеря, да се криеш в полите на сестра си. Алфиас, аз се опитвам да спася живота на баща ти. Под дяволите, баща ми! Всемогъщия Бриган, ще му отнеса главата ти и главата на неговия скъпоценен ангел. Ще му отнеса главата ти, набучена на кол! Алфиас, не дей. Покрий лицето. Заблуден глупак. Убих сина на Бригам. Никой не бива да узнае. Да го заровим някъде наблизо. Не. Не искам вие с Ребека да се забърквате. Опитай се да им обясниш, Уил. Никой няма да ме чуе. Той ще те пипне, Майлз. Аманда? Довиждане, Ребека. Довиждане, Майлз. До скоро, чичо Майлз. Извинете. Моля. Търся Бил Хикман. Трябва да е в приюта. Ей там. Благодаря. Майлз, а ти? Да. Аз съм Хана Мари Паркър. Вдовицата на Джонатан Паркър, на когото ти преряза гърлото. Искам да знаеш, че аз и моите синове всяка сутрин и всяка вечер отправяме молитви да гориш в ада. Когато пораснем, ние с брат ми ще те убием, Майлз Атли. Бил. Аз съм. Майлз.
Майлз. Носиш ли уиски? Първият човек, когото затрих, беше Мелес Юкс. Заплашваше, че щял да насъска срещу нас всички племена от запад. Проследих го и го прострелях право в сърцето. После дойде ред на един адвокат от Орегон, дето мамеше с фалшиви пари. После спипах един шпионин, представяше се за търговец. Имаше и един конекрадец, ама не си спомням името му сега. Кръвно изкупление. Това много улесняваше нещата. Спаси душата на грешника, като пролееш кръвта му. Възвиси своята душа. Спасение за жертвата. Блажена радост за убиеца. Добра отплата и за двамата. А ти ми казваш, че някой се канал да очисти брат Бригам. Чудесно е моят отговор. Нека веднъж се пролее и неговата кръв. Нека кръвта му бъде тамян на Божия олтар. Това е светотатство. Чуй от мен какво е светотатство. Да обърнеш гръб на онези, които са рискували живота си, за теб, а също и душите си. Три пъти старейшините те оплъчваха и на три пъти Бригам се застъпи за теб, но ти отиде твърде далеч, да крадеш за собствена облага, да нападаш обоза след като безключен мир. То ми се полагаше, толкова години се бих в планините, а реколтата ми гниеше в полето. Ти убиваше... Кого? Чужди на вярата ни, долу на паплач. И за това бях прогонен тук, на най-далечния планински пост. Семейството ми се разпадна, имотът ми бе конфискуван. Нищо не ми остана на този свят, освен едно одеяло и един нар. Такова легло си си приготвил. Аз си тук, защото няма къде другаде да отидеш. Опитваш се да стовариш върху Бригам вината за убийствата, които сам си извършил. Пророкът никога не те е изоставил, ти го изостави. Той не е пророк. Той не е гласът на Бога. Той е човек, само толкова. Човек, който е готов да те изпрати на смърт, ако това служи на целите му, ще си щупиш главата, опитвайки се да го спасиш, глупако. Сляп, самонадеен, глупак. Такъв си. Не се опитвам да спася само Бригам, опитвам се да спася църквата. Църквата? Би направил всичко за църквата, нали, Майлз? Би убил дори собствения си баща. Погледни какво направих от теб, Майлз. Погледни в какво те превърнах. Майлз! Слава Богу, че си тук! Миранда? Тръгнали са след теб половин дозина издачи. Татко научи за смъртта на Алфия си ги прати да те пипнат. Да те пресрещнат и да те върнат обратно. Нима си яздила от Солт Лейк? От Седър Сити. Бях тръгнала с баща ми към Сент Джордж. Милтън Лонг реши, че там ще могат по-добре да охраняват татко. Бенрик, бистях ли я? Не, оставиха го в Солт Лейк. Майлз, знаят, че си тръгнал след Портър. Идвам с теб. Няма да стане. Аз съм единствената ти защита. Докато съм с теб, няма да се осмелят да стрелят. Не желая да поемам риска да те наранят. Не те моля за позволение, тръгвам с теб. Тете се опитва да убият моя баща. Добре, нека вземем отпочинали коне. Вързани са и там. Това е дневникът на моя съпруг. Вземи го. Като го прочетеш, ще разбереш защо е бягал от Солт Лейк. Искам да знаеш какъв човек си убил господин Атли. Да разбереш мислите му. И тогава се моли Бог да ти прости, защото аз никога няма да ти простя.
Яздим часове, а ти нито веднъж не ме упрекна, задето съм застрелял Алфиас. Той ти беше брат. Полубрат. Той те мразеше. Мразеше те и в червата си. Чувстваше, че татко смята теб за свой син. Бригам ме смята за свой син. Знам, че понякога не изглеждаше така. Като се промъкваше, за да ме виждаш. Значи съм добър, за да го охранявам, но не и да правя компания на дъщеря му. Татко нямаше нищо против да ми правиш компания. Негодуваше, защото знаеше, че не ме обичаш. И ти ли така мислиш? Мислех си, че ме обичаш. Или че бих могла да спечеля любовта ти, докато не видях как гледаш Елайза Ригби. Ще можеш ли да яздиш? Да, струва ми се. Хайде. Рамата не е голяма, не е засегната артерия. Случи, синовете, те ме простреляха. Не знаеха, че си ти. Хайде. Добре, имате трима ранени, четири добри коня и този твърде ценен товар. Върнете се право във Форт Канап. Ако на някой му мине през ума да тръгне след мен, знайте, че ще го застрелям на място. А сега ни оставете. Коста не е ударена. Куршумът е минал право през... След два месеца отново ще танцуваш. Но не е с теб. Не. Не. Пази се, Майлз. Татко разчита на теб. Макар и все още да не го съзнава. Всички знаете, че тази дама е дъщерята на Бригам. Но не мислете за това. Мислете за мен. А сега тръгвайте.
значи? Хванах ли те, старо куче? Движиш ли се в кръг толкова дълго, че ми се зави свят? Под дяволите, мислих, че съм те обучил по-добре. Май не съм внимавал в урока. Не бързай, разкопчай си колана. С пистолета. Под дяволите, Портер, позволи ми да се изправя. Прави каквото ти казвам. Сега доволен ли си? Гледката е страхотна, нали? Обичам да идвам тук, в Ескаланте. Прочиствам и мозъка. Защо трябваше да изминеш целият този път? За да ти спася живота, Майлз. Моя живот? От кого? От мен. Ето защо дойдох тук. Така никой не може да ми дава заповеди. Не се отказа да си вреш носа навсякъде. Само аз бих могъл да те спра, като те убия. Може би. Е, няма да е лесно. Да пинем малко уиски, да поразредим кафето. Не. Добре. Вече не е нужно да бягаш. Знам за Ригви и Алфис. За плановете им да убият Бригам и да оглавят църквата. Ходенето в кръг наистина ти замайло главата. Доказателството е в чантата на седлото ми. Всичко е написано в дневника на Джонатан Паркър. Целият им план как да отстранят Бригам. Бен Ригби ще стане водач на паството. Опитали се да привлекат и Джонатан Паркър, да спечелят подкрепата на отцепниците, но той не приел. Отказал. А аз проследих този човек и му преряза гърлото и оставих на произвола на съдбата вдовица с две деца. Джонатан Паркър. Коя беше тя? Убийцата от църквата. Жената, която застрелях. Коя беше тя, Портер? Коя беше тя? Сара Йонг, една от съпругите. На Бригам, тази, която го напусна и се върна на изток. Сестрата на Елайза, която е била омъжена за Бен? И за Джозеф Смит преди това. Но защо? Защо са избрали нея да дръпне с посъка? Може би защото тя беше единствената, която би имала куража да го стори. Познавах я още от Илинойс, когато бе омъжена за Джозеф. Млада, дръзка, силна и властолюбива. Според слуховете, точно за това се омъжила за Ригби след убийството на Джозеф. Мислила също като Ригби, че е негов ред да стане президент, че той ще бъде следващият пророк. И когато това не станало, изоставила Ригби заради Бригам. Но Бригам не пожелал да дели властта си с нея. Не й позволил да бъде кралица, затова тя го изоставила. И се върнала на изток. И Алфиас бе готов да убият собствения му баща, собственото му плът и кръв. Сара беше майката на Алфиас. Очевидно е бил по-привързан към нея. Ти беше заедно с него. Двамата бяхте в гробището. Казаха ми да му помогна да се отърве от трупа на Сара.
Казаха, че тя просто е била поредната съпруга, полудяла от ревност. И след целият този шум около многоженството, църквата не можеше да си позволи нов скандал. Особено след като от Вашингтон душиха наоколо. Какво знаеш още? Това е всичко, което знам. Сигурен съм, че не си ми казал всичко. Не можеш да ме застреляш, Майлз. Не бих бил толкова сигурен. Не казвам, че не би го направил. Имам предвид, че не можеш. Не и с този пистолет. Сърцето е запушено. Забравя ли, че ти ме учиш на тези номера? Погледни сам. Или дръпни спусъка и си откъсни ръката. Откъде взе това оръжие все пак? Милтън Лонг ми го даде. И кой ти нареди да убиеш Джонатан Паркър? Милтън Лонг. Милтън Лонг, под дяволите. Той е замесен в това. Самият шеф на охраната на Бригъм. Точно за това води Бригъм към Сейнт Джордж. Той ще го убие, Портър. Вече загубих един свят човек, който беше под моя охрана. Проклет да бъда, ако това се повтори. Кротко! Не мърдайте! Разпрегни ги, взимаме ги с нас. Ще ги сменим по-късно. Изглежда всички са вътре. Предполагам старият Бригъм ще прекара нощта тук. Поне още е жив. За какво е цялата тази охрана? Те са убийците. От какво го пазят? Може би от теб. От мен? Да, Милтън Лонг не от хората, които биха поели излишни рискове. Всички те са добри хора, предани мормони. Което означава, че не можем да ги нападнем открито. Не ми се иска да убивам светци. Светците сме само ти и аз. Тези двамата ги видях в църквата. Същите, които Лонг ме накара да проследя. По всяка вероятност той сам ги е наел. Използвал ги е като прикритие, за да отвлече вниманието ти от цара. Бригъм е в кабинета си. Какво чакат? Скоро ще разберем. Трябва да вляза вътре. Да. Ти отвлече вниманието на охраната. Искаш да кажеш да си изложи на смърт? Хайде, Портър. Нали знаеш? Спомни си. Ако се обръсна, тогава силата ми ще се оттегли от мен. Да ще стана бесилен и ще бъда като всеки друг човек. Книгата на съдиите, глава 16, стих 17. Но там ли е това? Знаеш ли, преди много време Джозеф Смит ми каза, не режи косата си и ще бъдеш непобедим. Също като Самсон. И е бил прав. Портър. Горя! Горя!
Та това е Портер Роквел. Не е мъртъв. Какво правиш то, Портер? Боя се, че нямате представа какво става тук, момчета. Приберете пистолетите и ще ви обясня всичко. Бригам, аз съм. Разбира се, че си ти. Остави пистолета на бюрото. И ножа. Знаех, че ще дойдеш. Точно теб чаках. Твърде лесно е да се убие един водач. Истинското изкуство се състои в това да намериш някой друг, върху когото да стовариш вината. Когато Сара се провали, а ти се измъкна от нашата засада, осъзнах, че щом не можем да те убием, бихме могли да те използваме, падналият ангел, нежеланият любовник на дъщерята на Бригам. Убиецът на сина му, ти беше тъкмо за ролята. Ами ролята на брат Паркър в твоя заговор... Планирам някои промени в църквата, когато я оглави брат Ригби. Свободна търговия, частна собственост, разработване на златните залежи. Промени, от които ще забогатееш? Да, уверен съм в това. Надявах се, че Джонатан като теолог и летописец ще бъде убеден да промени предписанията просто за да помогне на плановете ни. Смятах, че като цепник с готовност ще приеме възможността да отстраним Бригам. За нещастие допусна грешка. И го премахна от пътя си? Не. Ти го премахна. Но тогава все още беше най-покорният ми служител. Ето. Добре, да вървим при пророка. Братко Бригам, всичко е наред. Може ли да влезем? Да, заповядайте. Виж кого съм ти довел. Блудния син. Човека, който застреля Сара. Който уби твоя син. О, Майлз! Майлз, колко мъка причини! Колко болка! Братко Бригам! Но аз все пак, аз ти прощавам. Майлз, приемам те с отворени обятия. Thank you.
Как разбра? След всичко, което се случи, защо би се върнал при мен? Сине мой. Съжалявам за брат Паркър. Имахме някои несъгласия, но той беше честен човек, добър човек. Не заслужаваше такава съдба. Затова избрах тази неплодородна, безлюдна земя, за да избегна кръвопролитието, да построя град, нов Сион, където народът ни ще живее в мир и безопасност. И със своята борба ще познае милостта и чистотата Божия, добротата и великодушието, които живеят у всеки човек. Точно за тази мечта се борех. Винаги съм се борил за теб. Но от сега нататък ще се боря със сърцето си, а не с оръжие. Ела, момче, подай ми ръка. Пази се от Ригби и предай горещи поздрави на Илайза. Не дойдох тук по своя воля. Призоваме Светия Дух. Получих знамение, сочещо ми мястото, което трябва да заема. Тук съм по волята на висша сила, за да бъда нейно оръдие. Затова съм тук, за да бъда оръдие. Не, Бен, грешиш. Всичко свърши. Ако онези... Милтън Лонг е мъртъв. Срещу които възстанах. Алфиас е мъртъв. Се отрекат от злото. Ще възпревъзмездието, което бях им приготвил. Вървете си от Вавилон. От няколко дни знае, че превратът се е провалил и че ти ще дойдеш. Нека вятърът ви разпръсне на все посоки. Моля те, Майлс, остави го. Той не е на себе си. Силите на мрака ме връхлитат. Аз вече сложих оръчи. Оцелени небесни. Последното, което трябва да свърша. И зато и ви призовавам. Бен. Гответе се за деня. Хайде, Бен. Когато грешниците ще бъдат наказани. Бен. Негодник! Ще те пратя в ада! Не, Майлс, не дей! Нищо ми няма! Не го убивай! Моля те! Не го убивай! След всичко, което е сторил, убийствата, предателството, ти се опитваш да спасиш душата му? Не! Искам да спася твоята душа! Моля те, Майлс, заради нас! Запази живота му. Той е пророк. Запази го за нас. Той е пророк. Запази живота му.
Гледахте Ангелът на отмъщението, представен от Мултивидео Център. Превод Ирина Димитрова. Текста четоха артистите Мариана Димитрова, Стефан Димитриев, Иван Танев, Станислав Пищалов. Тон режисьор Добромир Чочов.